Господин Христов, здравейте! В последните няколко дни усилено се коментира липсата на вода в село Първомай, водоподаването за битови нужди. Има някакъв проблем. Хората усилено в групите коментират и че водата ще бъде отбита за квартал на Петрич. Кажете ни всъщност каква е истината и какво се случва в населеното място? Истината е, че периодът е такъв, в който има много насаждения, които се поливат, т.е. водата не се ползва по предназначение за питейно-битови нужди. Ако се ползва, тя дори ще остава. Но това са земеделски села, разбирам ги. Как да кажа, всичко си зависи от жителите на това село. Ако бъде необходимо, ще обявим и режим на водата, т.е. горната част на Първомай да има в определени часове вода и след това долната част. Но пак казвам, поливките са много. Това, което там ми казвате, че водата ще бъде отбита за нов квартал на Петрич, е несъстоятелно. Това са, някакви приумици, измислици на хора, които пишат в тези форуми. Така че няма никаква опасност това да се случи. И пак казвам, водата, ако се ползва за питейно-битови нужди, ще бъде достатъчно. Това сме го коментирали много пъти в интервюто, особено в летният сезон, че водата не се използва по предназначение. Принципно село Първомай не е от селата, които имат проблемно водоподаване. По-проблемно е в Карналово, където вече е отстранен на проблема с помпата. Хората обаче все още нямат културата за какво да използват водата и след това вече търсят причината във ВИК дружеството. Да, разбира се, много пъти съм го казвал. Няма нужда да се прибягва на такива заповеди за забрана, за използването на водата, за поливки, за миене на коли и така нататък. Ако самосъзнанието на самите потребители не е такова, че да не го правят, няма как да се поправи това нещо. Споменахте Михнево и Карналово, там стартира довеждащ водопровод, който е към 3550 метра, който ще бъде сменен тази година от нашето дружество, като там икономически ефект не се търси за дружеството, така че водоподаването на Карналово и Михнево ще бъде почти на 90% и кардинално решено. Готови ли сте да предприемете и по-крути мерки, ако водата продължава да се използва за поливане, а не за битово-питейни нужди в летния сезон, имам предвид? Да, разбира се, дори ще предприемем сега действия от това да тръгнем да гледаме за незаконни отклонения, защото те са най-проблемите с градините, големите градини, които се поливат незаконно. По-голямо присъствие на наши служители в селото, така че мисля, че нещата ще бъдат туширани. Към днешна дата възстановено ли е водоподаването в село Първомай? Да, то винаги има. Въпросът е, че в нощните часове в горната част има, когато не се полива, а в сутрешните часове се почват поливките. Така че, пак казах, ако има нужда, ще обявим и режим.